Откриха водохващане, направено по европейски модел в Рибарица в местността Полуванджика в понеделник. То е най-модерното в България и е изградено от ВиК Ловеч. По този начин ние направихме действително едно комплексно, пак казвам уникално, няма такова нещо в страната на друго място, съоръжение, което гарантира на 100% количество и качество на питейната вода за жителите на тая част от община Тетевен. Искам да благодаря и на общинската администрация и на кмета за бързото придвижване на документите. Специално искам да отправя благодарности към Централен парк, Национален парк Централен Балкан, лично на директора госпожа Рачевич, на басейнова дирекция, на всички, които бяха съпричастни и помогнаха това съоръжение да се реализира в едни обозрими срокове. И живот и здраве, с тяхна помощ пожелавам на жителите на Тетевен, Рибарица, останалите населени места дълги години да пият кристално чиста вода с гарантирани параметри. Лентата прерязаха директорът на ВиК Светослав Иванов и кметът на община Тетевен Николай Павлов. Честита! Аз ще лисна паса. Айде, да ни е живо и здраво! Чрез новото съоръжение се решават проблемите с частичния недостиг на вода и нейната честота в Рибарица, Тетевен и околните селища. Типа водохващане, както вече споменах, освен че са две водохващания на практика, инкорпорирани в едно, както виждате, тези крилни стени от двете страни, които са по-високо от нивото на терена, и факта, че то е законтрено, както казва строителите, в твърда скала отдолу, прави практически невъзможно неговото разрушаване. Дори да дойде голяма вълна, тя ще мине през местото, където стоим ние, и ще отмине. Дори да се задръсти за това, че водохващането, направили сме обходен път, ще го почистим за 2 седмици и всичко ще бъде както е, както го виждате в момента. Това беше една от основните ни идеи да инвестираме тази значителна сума за сравнително малко количество вода, за да направим така, че повече жителите на Тетевен, Рибарица и принадлежащите населени места да не се опасяват от подобни проблеми. Дали ще има режим на водата, не мога да кажа, тъй като при това бурно разрастване, специално на Рибарица като курортно селище, на множеството хотели, вилни зони, басейни и така нататък, които се развиват в региона, консумацията на вода, особено в летните месеци и по празници, се покачва драстично. Със сигурност са необходимо израждане и на нови водоизточници. Към този момент при тая консумация няма да има проблеми с водата. Но за бъдеще, доколкото знам и общината прави доста неща в тая насока, трябва да се предвиди хващането на допълнителни водоизточници, за да бъде безпроблемно водоснабдяването и през летните месеци на общината. Що се касае до цената на водата, това водохващане и тази инвестиция няма да се отрази на цената на водата, тъй като знаете, че район Тетевен е част от ВиК Ловеч. Той е предвидено в инвестиционната програма. Средствата за него са акумулирани от части от дружество, част от заемните средства са предвидени в бизнес плана. Така че то няма да се отрази на цената на водата. А дали ще има увеличение на цената на водата, това е въпрос, на който могат да ви отговорят членовете на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. С приетия ни 5-годишен бизнес план ние сме заложили цени, дори и за тази година, по-различни от тези, които са в момента. Доколкото съм запознат, те не се разглеждат в Държавната комисия за енергийно и водно, така че не мога да се ангажирам кога ще бъде повишението. Мога да кажа само, че повишението няма да бъде значително, независимо кога ще го разгледа Държавната комисия. Стойността на инвестицията е около 1 милион и 100 хиляди лева. На мястото на старото водохващане е изградено ново, направена е модерна модулна озонаторна пречиствателна станция, обясни директорът на ВиК Ловеч Светослав Иванов. Водохващането е изградено с капацитет 86 литра в секунда. Отварям една скоба, тъй като изискванията за строителство в парк Централен Балкан не позволяват разширяване на съществуващи съоръжения. Затова то беше именувано като обект при устройство на съществуващо речно водохващане и със същия капацитет, който беше предишното. В интерес на истината, то може да изземе по-голямо количество вода. При необходимост, при запазване на необходимия санитарен минимум, за да не нарушаваме екологичната обстановка.
Обектът е завършен за 5 месеца. По време на строителството водата на 2 пъти е заливала частично обекта. Сега обаче такава вероятност не съществува, защото са изградени крилни стени, които са по-високи от нивото на терена. Съоръжението е законтрено в твърда скала. Направен е и обходен път, който ще се използва при почистване на водохващането. Това беше една от основните идеи да инвестираме такава сума за сравнително малко количество вода. ВиК Ловеч е вложило в този комплекс около 1 100 000 лева. Като тук искам да подчертая, че пазарната цена на подобно строителство е над 1,5 милиона, но благодарение на коректно проведените обществени поръчки и нека го кажем по-нашенски пазарлъците с фирмите и изпълнители, ние успяхме да намалим стойността му с близо 30%. Дебитът на водохващането е 86 литра в секунда. По този начин прилежащите населени места няма да имат проблеми, каза още Светослав Иванов. Инвестицията за съоръжението за задържане на вода е направена от ВиК Ловеч със съдействието на община Тетевен, ръководството на Национален парк Централен Балкан и басейнова дирекция. Пречиствателната станция пък гарантира 100% чистота на водата. Обектът беше завършен след подготвителни работи през миналата година. Същинското строителство завърши за 5 месеца. Тук искам да изкажа специални благодарности на строителя БГС Груп Стара Загора. Една от фирмите доказала се като една от най-добрите в този вид строителство в цялата страна. Трудностите бяха обективни. Природата. На 2 пъти залива частично обекта, непосредствено при пускането предойде голяма вода, отново беше необходимо да се излива 2 път бетон. А що се касае до помощта от институциите и бюрократичните спънки, те просто отсъстваха с помощта и на общината, и на парк Централен Балкан, и на басейнова дирекция, за което още веднъж им благодаря. На територията на община Тетевен сме направили един уличен водопровод, централната част на града. Извършили сме ремонт на помпената станция, частично подновяване на водопровода към квартал Полатен и куп други малки ремонти и ремонтчета, плюс аварийните. Подменили сме кранове, зонирали сме града. Не мога в момента да се ангажирам точно каква е общата стойност на инвестициите в общината, но тя е далеч по-голяма от това, което споменах преди малко. Директорът на ВиК Ловеч увери, че строежът на новото съоръжение няма да доведе до повишаване на цената на водата в Тетевенско. Една част от средствата за изграждането му са акумулирани от ВиК, други са предвидени в бизнес плана. Закона за изменение на Закона за водите, който коментира въпроса с собствеността на съоръженията, елементи на водоснабдителни и канализационни системи, част от него вече влезе в сила. Останалата част трябва да влезе в края на месец декември. Доколкото съм запознат, междуведомствена комисия, назначена от премиера, изготвя така наречената пътна карта за прилагане на закона. Тъй като част от нещата са свързани с действия на много институции. Например, ВиК дружества описват имотите и съоръженията, които стопанисват. Общините от своя страна правят същото за тези общинска собственост, областните администрации за тези държавна. Очаква се в края на годината да създадат първите асоциации по ВиК регионални. Дали това ще стане, зависи от много фактори. Правителството има воля да продължи прилагането на закона, но тук вече трябва общинските съвети да приемат съответните решения. Трябва колегите от дружествата да си свършат работата, както споменах, и общините и областните администрации. Не съм оптимист, че законът ще бъде приложен в близките месеци. Най-вероятно ще има едно отлагане от 3 до 6 месеца, но ясно е, че след като той е получил одобрението на Европа, това е пътя. И той ще стане факт.